И здравейте хора, аз съм Себата БГ, тук с мен са Пацо и Ристо по Мачория. Как виждаш миналия клип? Така, и днес играем отново Dodgeball, но днес, както казах, сме и с Пацо! Днес ще го с Пацо, сме с Пацо. Минавайте червени. Аз съм червен. Аз ще мина син. Добре, извинявайте, ако ме чувате някакси така, но просто леко съм болен и в момента играя. Ако съм по-голям, но в момента съм в моята стая и играя на лаптопа Така, ми. ще умря и да. Пацо, ще мислиш ли от червените? Да бе, чакай. Невероятна битка, те продължават. Бой е ужасчен. И накрая това ще умря, сега да видим. И нашите ще загубят. Са доларче срещу вашите. Кой слуша тази? Какъв луд. Нашите ги разбиха. Извинявам се отново. Ама съм леко понастина опитите Себата БГ, днеска му видях по окаяно състояние, бях като стих на дъскало. Да, наистина беше в отвратително окаяно състояние. Но колкото им успях да поеда. И извинявам се, че малко съм наупал, просто играя, мишката ми съм местил. Просто защото трябва на чершав. Опа, как ме разби това само. Абе, Пацу, минавай от другия отбор. Не може. Може, минавай. Не може. Не искам Пацу да е от моят отбор. Ще падате. Ами не може. Виж. Иска да е от пратата. Може. Фак, така не издържам. Аз съм Пацо, не Пацо. Той е Пацу, дами и господа. Пацо. Не Пацо. Не искам нещо, защото мога по-лесно се движа мишката, защото така много лесно умирам. Бихме. Топа, иска да играем. Кой иска да играе? Аре, почваме, Battlefield! Така мене върши. Аре, напълно е твоя, Много бързо е. Пацо, умира. Себата БГ умира. Оле, нищо не умирам. Сте повала му. Както и моя, защото ви казвам, че съм на Йордан. И просто е толкова трудно да толкова трудно да управлявам стопа мишка, че... Ама ще се толкова мога, все пак съм професионалист. Как не е фанах? Ти имаш YouTube, то много зле, бе. Все пак съм професионалист, но ще се опитвам. Не съм зле. Фак. Сетих се как. И на Пацо му лагва както всеки път. Както не всеки път. Да. Като всеки път, дами и господа. Обичам да му викам. Не всеки път. Като всеки път. Като не всеки път. Всеки, но не всеки път. Дами и господа, това беше невероятно яко. Казвам си, трябва да спра с това, дами и господа, но не спирам. Да. Той е един от поляците, които не могат да играят. Не съм поляк. Не говоря за теб. Говоря за този дет постоянно ми краде. Пацу, умря. Пацу, спасу. Това ме изкефи. Голямата! Умрях заради то стъпана. Да сме наясно, умрях заради то стъпана. Да, бе. Ракетата се удари в него и аз бях близо до него и аз умрех заради него. Схвана. Или да ти обяснявам като на простите хора, де трябва да се обяснявам по 5 пъти. Ако не бях до тапанара, в който се блъсна ракетата, нямаше да умра. Така че аз щях да умра. Сега, кой мап?
Аз бих... Lightbox. Не, Box Space. Скайте. Любимия ми мап. 5. Любимия ми мап, не го ли помниш? Любимия ни мап. Аз трябва да засичам време на клипа, нищо може да се има по-дълъг. Ти не мисля, че 20 минути са минали откакто снимаме, бе. Не мога така да играя, бе. Имаш късмет, че просто съм се преместил, иначе ако си бях на бюрото, щях да си. Пацула, чакай, от нашия тим ли? Не, от вашия. Не, той не е изобщо в разговора. Оле, не, Пацула си отиде. Да, и останахме само ние двама. Волен циганин. Не, шком са. Але, fuck this. Но вижте го, първо ви кая да играем, после затваря като най-големия мъж човек. Това не ми трябва. Трябва ми нещо, на което да успявам да се движа мишката и да ми е удобно. Между другото, мисля, че съм казал в другия клип, но ще кажа и в този, ако не сте гледали другия клип. Предишния. Скоро ще направим информативен клип, в който ще покажа как да се вземате за известно време. И той никога няма да го направи, просто защото... За известно време да се взимате уепани, напълно безплатно, с всички сили, които имат. И тук що Пацо се включа. Пацула отново е в разговора. Да, и винаги когато се включи в разговора се чува нещо като Wow, I feel good, but I don't feel good because I'm noob. I'm sick. Аре, започваме! Пацул. Пацул! Влизаш ли, бе? Пацул с Фазул! Извинявам се отново. Не се извинява, той лъже. Да, аз лъжа като дър циганин, нали бе Себо? Какво викаш? Нали аз лъжа като дър циганин. Щом каза си дър циганин, добре, щом не сте. Аз казах, че лъжа като, не че съм... Това беше тази бърза топка, тази бърза ракета. Ти пасваше на мен, нали знаеш? Дори на чаршаф играе добре, яко. Да бе, нали? Успях да я задържа. Лагва ми. Лак? Добре, оправи се. Ти умря вече. Не, сега умрях. Казах? Не си ми казал, каза, че тогава бях умрял. Ти каза, че съм умрял, не, че съм щял да умра. Все едно е също. Не, едно е също, много различно е. Да, знам. Сас. Твоя ти мога да го бия. Пацул влиза и тък му сменя мапа. Оле, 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 оле. Шампиони сме. Ей, я ни псуя в клиповете ми, ей. Ще режа. Сузи цензура. Какво викаш? Нали викаш, че мога да слагаш цензура? Сузи цензура. Да, ама цензурата не работи. Да. Хубаво да ми беше казал преди да кажа, че е пак. Аз си каза да ни ми псуваш клиповете, ей. Дай ми господа, вече знам името на клипа. Простак псува. Не, шегувам са. Няма да обиждаш ръстите супер. Ръсти по мачори. Айде сега да видим Пацула. Пацула. Нещо ма бие, И мене ма биеш нещо. Като излезеш от мапа и... Аре бе, би ма бие. Оле, вярно е, като излезеш от мапа. Ста гадно. Не, нещо в начало, така ми демидж. Това е само като в червените работи ми. Не, само като си извън мапа в червените. Ако стоиш на стълбите, не ти взима. Не ти взима, ама ако стоиш на червеното... Извън мапа, което е. Не ти взима, аз бях там. Виж, ако стоиш... Виж, и на мен ми взима. Излез отзад от терена да видиш. Напротив, не ми взимаш. Трябва ми по-пътя, за да може да... Ето виж, то влезна и не взима. Не в унези, отвънка.
Себа, аз на тебе ли пасвам, бе? Не. Сао. Ох, тъпия юрган! Аре бе, какъв е той, сега нямам пасни веднъж. Себа, ако излезе от разговора, нищо лично мога да съм си потрошил компютъра. Или мишката. О, Той вика медик. Кой вика медик? не, Нямаме медик. отървата само с едно щупено копче и мишка, а другия път няма се отървеш с нищо. С нищо ли няма се отърве? А, на това му видях главата. Троших и копчето и си намерих слушалките ми, няма нищо. Какво ще аз си взем нова мишка? Ох, малко ми заби. Сега пак карам с 81. За какво ми... Да, вчера майката ми е огризна и затова... Абе, спрете да се опитвате да затапите. Еми, той започна. Извинявам се. Не се подържат точка. Абе! Пацу! Пацу с Васил ще удара. Пацу с Васил.com. Не. Какво искаш да сабо? Сабо ли съм аз? Виж, Кое беше само да ви кажа, ако гледате Себата БГ, да знаете без ник, ако е само той снима клипове, сам без никой, нито един приятел, да знаете, няма да пада смях, защото той е най-несмешният човек на планетата. Нищо не мога да направи. Не, буквално. Тъп си кът галъш. Не съм тъпът. Че ще ти кажа името. Да, ма в училище си много тъп, признай си. Да, бе, да. Преписвах постоянно, ей, я не може. Аз мога да... И от кой преписвам? Само по английски преписвам това от Стефан. Да, точно. Между другото, Стефан е един пич от клиповете на World of Warcraft. Да. И само да ви кажа, той не решава нито една задача на тестовете по математика. Не, буквално не съм възикал една-две задачи, пише на всеки път. Себа, кажи лъжеле. Той имаш към друг, бе. What the... Оле, не. Какъв то connection проблем, бе? Вижте ви как То там пич си ден си, аз имам connection Тя проблем. ли как умести темата веднага? Ами не, брат, просто ще видиш какъв път ще ми бъгна. Просто е вярно и аз си признавам, поне че преписвам всеки път на теста по ЗИП и аз по математика, по ЗИП английски от Стефан, признавам сега, сега ти си признай, че на всеки тест по математика нито една задача не пишеш. А, да, Пишеш една-две задачи, макс, а те са 10. Какво каза? А нищо. Себа, нали знаеш, че сме от едно училище? О, да не знае, че аз съм по-силен от тебе. Аха, да видим. Това трябва да изплашил вече. Кое? Ръсти по мачуаря. Не ме плаши нищо. Освен дебелото шкембе стоя браво го Ако си пръщи и ме избута да... Добре, не казвай имена, защото мога ми спрат клипа. Или Добре, канал. айде. Стоян тайния пич, така става ли? Да, става. За протокола пич означава публично засилен чудовище. Да, бе. Много зле, брат. Казах да я псуваш пак за това човека. Ама гъне. Какво е да не ставаш като Ивайло в часа по математиката? Обръщай се, бе, гамен. То креп няма укаче, нали сещаш? За какво е? Защото стана прекалено много глупости. Трябва да го качиш да се хила малко. Не, без музика. Така, хора, клипът ще свърши до тук. Благодаря, че ме гледахте. Ударете ми един лайк, ударете ми един subscribe и чао!